Здравейте, приятели на здравословния начин на живот! Разгледахме темата как липсата на йод в храната съкращава живота. Благодаря за интереса, който проявихте. Днес бих желала да се спрем на въпроса: болести, причинени от липсата на йод. За тези, които не са гледали предната лекция, бих им препоръчала да я прегледат. Щом биолозите установят ползата от приема на храните от водорасли, а лекарите препоръчват приема им на първо като превенция, а по-късно като лечебна диетична храна, то от нас зависи дали ще й се доверим. Кои са най-честите болести, причиняващи ранна смърт? Инфаркт, онкологични заболявания и естествено диабет. Инсултът се характеризира с прекъсване на кръвоснабдяването на мозъка. Това се предизвиква от забавен метаболизъм, породен от липсата на йод. Кръвоснабдяването на мозъка се извършва през най-тънките кръвоносни съдове в нашия организъм. Когато има липса на йод, оросяването е забавено поради забавения метаболизъм. Ако това състояние е продължително, започва да се повишава кръвното налягане и е твърде възможно да се откъснат тромчета или да се спукат някои кръвоносни съдове. Инфаркт. Честно казано, ако сте на възраст над 35 години и никога не сте приемали хранителни добавки за почистване на съдовете, е вероятно да имате проблеми с тях. Натрупванията по съдовете са увеличаването с напредването на възрастта. Важно е да се извършва детокс на цялата кръвоносна система. Тази цел професор Алехперова, доктор на медицинските науки, професор, сърдечно-съдов хирург, ангиолог, флеболог, лекар на ултразвукова диагностика, член на борда на Националната академия за активно дълголетие, създател на Ангиолайф, е споделила с нас как е създала този организъм. Тя успешно е съчетала действието на ламинарията с екстракт от червено грозде. Тази комбинация води до заздравяване на кръвоносните съдове. Професор Алехперова споделя: ако цялото население на Русия знае за тези продукти, то моята работа като съдов хирург ще намалее многократно. Онкологични заболявания. Йодът е абсолютно необходим за здрава простата, както и за здрава щитовидна жлеза, яйчници и гърди. Йодният дефицит увеличава риска от рак, както на щитовидната жлеза при жените, така и на простатната жлеза у мъжете. Учени споменават недостига на микроелемента като възможна причина за развитие на рак на простатата. Според биолозите, една от причините за появяването на раковите заболявания е наличието на ракови вируси. За други причината се сочи в замърсената околна среда и липсата на йод. Тези причини чрез продуктите на вертера могат да се сведат до минимум. Но най-важна е превенцията. Пред 70% от болните с рак на гърдата е установена липса на йод.
а при мъжете е установено, че 64% от болните от рак на простатата имат липса на йод. Японските лекари не познават този вид рак, а честотата на останалите ракови заболявания е с 50% по-малък. Захарен диабет. При захарен диабет тип 1 става въпрос за понижено изработване на инсулин от ендокринните клетки, предизвиквано от разрушаването на тези клетки по влияние на патогенни фактори – вирусна инфекция, паразити, стрес и други проблеми. При захарен диабет тип 2 панкреасът изработва инсулин, но клетките в организма не го възприемат, защото при затлъстяване се променя структурата или количеството на рецепторите на мембраната. Ръстът на масните клетки в организма и затлъстяването провокират натрупаните токсини. За да се подобри работата на панкреаса е необходимо йодът да е в определени норми. Тогава метаболизма се подобрява и при двата случая е необходимо да се приемат един продукт за детоксикация, за изчистване и да се прибави продукт с усилена формула с добавен фокус, който ще активира стволовите клетки и ще помогне на организма да се справи сам с възникналия проблем. Щитовидна жлеза. Погрешно схващане е, че приема на йод е вредно при такива автоимунни заболявания, като базедова болест и болестта на живота. В действителност, тези, които имат недостиг на йод, са изложени на риск от развитие на антитела към тироидните хормони. Клетъчното здраве зависи от 3 фактора. Непрекъснато постъпване на биологично активни вещества, кислород и хормоните на щитовидната жлеза. Третия фактор е особено важен за този орган. Именно той регулира хормоналната дейност на целия организъм. Така този орган регулира хомеостазата на цялото тяло. Заболявания на нервната система. Дейността на щитовидната жлеза е свързана с мозъка и емоциите. Липсата на йод е в пряка връзка с оформянето на мозъка, защото на базата на йода се формира вътрешно-утробно интелекта, а по-късно, благодарение на йода, се запазва с годините. Във вътрешно-утробната и кърмаческа възраст на бебетата йодът е особено ценен. Според детските лекари, нараснал е броя на децата с ментални проблеми, точно поради факта, че има огромна липса на йод в организма на младите майки и татковци при зачеването. Една от важните причини за появата на Алцхаймер, деменция и други болести на нервната система е точно липсата на йод. Добре е плажуващите да посещават морския бряг рано сутрин, за да вдишват йодните пари. Други болести, причинени от липсата на йод. Неочаквано надаване на тегло, умора и слабост, суха и лющеща се кожа, косопат, чувство за по-студено от обикновеното, промени в сърдечната честота, проблеми с учението и запомнянето,
проблеми по време на бременност, обилни или нередовни менструации. Симптомите на дефицита на йод са много подобни на тези при хипотироидизъм или ниски нива на хормоните на щитовидната жлеза, тъй като йодът се използва за производството на хормони на щитовидната жлеза. Йоден дефицит означава, че тялото не може да произвежда достатъчно от тях, което води до хипотироидизъм. Дефицитът на йод може да причини неприятни, дори тежки симптоми. Неочаквано надаване на теглото. Неочакваното надаване на теглото е друг признак за йоден дефицит. Това може да се случи, ако тялото няма достатъчно йод, за да произвежда хормони на щитовидната жлеза. Това е така, защото хормоните на щитовидната жлеза подпомагат за контролиране скоростта на метаболизма, а именно процеса, чрез който тялото превръща храната в енергия и топлина. Умора и слабост. Умората и слабостта също са често срещани симптоми при йоден дефицит. Всъщност, някои проучвания установяват, че близо 80% от хората с ниски нива на хормони на щитовидната жлеза, които се появяват в случай на йоден дефицит, се чувстват уморени, будни и често изпитват слабост. Косопат. Хормоните на щитовидната жлеза помагат за контролиране растежа на костните фоликули, когато нивата на хормоните са ниски, костните фоликули може да спрат да се регенерират. С течение на времето това може да доведе до загуба на коса. Суха и лющеща се кожа. Някои проучвания установяват, че до 77% от хората с ниски нива на хормони могат да имат суха кожа. Хормоните на щитовидната жлеза, които съдържат йод, помагат клетките на кожата да се регенерират. Когато нивото на хормоните са ниски, тази регенерация не се случва толкова често, което вероятно води до суха кожа. Чувство за по-студено от обикновеното. Чувството на студ е често срещан симптом на йоден дефицит. Установено е, че над 80% от хората с ниски нива на тези хормони могат да са по-чувствителни към по-ниските температури от обикновено, тъй като йодът се използва за производство на хормони от щитовидната жлеза и йодният дефицит може да доведе до понижаване до нивото на хормоните в щитовидната жлеза. Промени в сърдечната честота. Сърдечният ритъм е мярка за това колко пъти сърцето бие в минута. Може да се повлияе от нивата на йод. Твърде малко от този минерал може да накара сърцето да бие по-бавно от обикновеното, докато твърде много от него може да накара сърцето да бие по-бързо от обикновеното. Тежкият йоден дефицит може да причини необичайно бавен сърдечен ритъм. Това може да ви накара да се почувствате слаби, уморени, замаяни и вероятно доведе до припадък. Проблеми с учението и запомнене. Дефицитът на йод може да повлияе
на способността да учите и запомняне. Проучване, което включва 1000 възрастни, установява, че тези участници с по-високи нива на хормона на щитовидната железа се представят по-добре при тестове за учене и памет в сравнение с тези с по-ниски нива на хормони на щитовидната железа. Хормоните на щитовидната железа помагат на мозъка да расте и да се развива. Ето защо дефицитът на йод може да намали развитието на мозъка, който е необходим за производството на хормоните на щитовидната железа и по този начин да се намали развитието на мозъка. Всъщност проучванията са установили, че дългосрочната памет изглежда е по-малка при хора с ниски нива на хормони на щитовидната железа. Проблеми по време на бременност. Бременните жени са изложени на висок риск от липса на йод. Те трябва да задоволят собствените си ежедневни нужди, както и нуждите на растящото им бебе. Повишеното търсене на йод продължава по време на лактация, тъй като бебетата ще получават йод чрез кърмата. Липсата може да причини странични ефекти както за майката, така и за бебето. Майките могат да получат симптоми на недостатъчна активна щитовидна железа, като пуша, слабост, умора, усещане за студ. Междувременно, недостигът на йод при кърмачката може да забави физическия растеж и развитието на мозъка. Освен това, тежкият йоден дефицит може да увеличи и риска от мъртво раждане. Обилни или нередовни менструации. В резултат на йоден дефицит може да възникне обилно или нередовно менструално кървене. Изследванията показват, че жените с ниски нива на хормони на щитовидната железа имат по-чест цикъл с обилно кървене. Посочените данни за заболяванията, предизвикани от липса на йод, сочат, че нашата държава е държава с най-много хронично болни. След появата на COVID-пандемията, този факт ни изведе на едно от първите места по смъртност. Водораслите, съдържащи йод, са моя избор за лекарство. Аз ги използвам за всичко. Отглеждам децата и внуците си с тях. Време е да се замислим за това, каква храна ядем ежедневно, как сами да помогнем на нашата жизненост и възможност да се оправяме по-лесно с тази пандемия. Липсата на йод е в пряка връзка с интелектуалното изоставяне в ранна възраст. Защото на базата на йода се формира вътрешноутробно интелекта, а и по-късно, благодарение на йода, се запазва с годините. Йодът е един от необходимите микроелементи за клетъчно здраве. Това означава, че здравето на клетките зависи от ежедневното постъпване на органичен йод в организма.
Грижата за здравето е само наша отговорност. Отстранете причината, тогава ще се отиде и болестта. Бъдете здрави и щастливи, приятели! Благодаря ви!